Здравейте, уважаеми зрители! След военното разузнаване, за което говорихме в първия час, ще си говорим за Конституцията, за подвеждането на държавата. И разбира се, добър ден и добре дошла на доцент Наталия Киселова. Добър ден, благодаря за поканата. Предишният гост ви познава, казва, че непрекъснато ви гледа, непрекъснато сте експлоатирана от медиите. Когато се оговаряхме за днешното гостуване, не знаехме, че ще имаме още една тема. Темата – новия премиер. Кандидат премиер. Мисля, че тъй като се утвърждава, номиниране от президента, приел е. Нека започнем от това. Горица Григорова Кожарева. Гранчарова, мисля, че. Гранчарова, да. Ще научим името. Защо отказа първия път? Тя си мълча, всъщност нейният колега отказа, когато ги покани президента. Какво се промени за изминалите няколко месеца, че тя прие да е премиер? Страхувам се да не живеем в една... Не знам, може би не е комедия, по-скоро трагедия, при която всеки си мисли, че става за всички длъжности. И тъй като промяната в Конституцията не беше една от най-удачните, за съжаление не се постигна мнозинство, за да бъде обявен реда за номинация на кандидата за служебен министър-председател за противоконституционна. И поради тая причина се случва това в момента. Лице, което е на средна до висока административна длъжност, да бъде определено, след като е дало съгласие, да стане министър-председател служебно правителство. Горица Гранчарова, обаче погледнах и биографията и като директор дирекция, тя дълги години, 20 години работи в Сметната палата, е отговаряла, е писала отчети, проверявала, почвайки от президентство, Министерски съвет, Народно събрание, Конституционен съд, Министерство на околната среда, Министерство на отбраната, Съвет за електронни медии, Национално радио, Национална телевизия, т.е. доста и винаги всичко излиза като сметки. Широк диапазон на наблюдение. Ми такъв човек може би трябва. А дали в... Или трябва да ги разтърси. До сега не са разтърсили нищо, освен кметицата на Козлодуй. Да. Нали, която се оказа, че... Явно там юристите или счетоводителите не са били достатъчно опитни, защото не са успели да оправдаят разходите. Ще те казват, 80% от кметовете така работят в страната. Да, обаче не всички са хванати. Тоест, това предимство, което аз изтъквам, че има поглед, вие считате, че скептицизъм, защото няма разтърсващи проверки на Сметната палата. За мен дейността на Сметната палата трябваше да бъде да се види къде има проблем с законосъобразното харчене на публични средства. Да, независимо дали... целесъобразност и законосъобразност, това са анализите, които трябва да кажа. И вече ако има системни проблеми, да се подобрява финансовата... Думата стабилно сигурно е неправилна, по-скоро да бъдат оздравени финансите на държавата, защото в определени сфери се наливат страшно много пари. И доказани злоупотребите. А резултатите не са очаквани от гражданите. Правосъдието и здравеопазването, ако щете и образованието, са такива примери. Парите се наливат, но срещу това няма резултатност. Или не тази, която очаквахме. И той с армията е така. Типичен пример са и Олимпийските игри. Ако погледнете списъка от хора, които ни зарадваха в вчерашния ден, от четирима няма да разделя медалите на златни и бронзови, защото всеки един от спортистите е положил усилия, за да стигне до там, за да бъде изведен на финал или на полуфинал. От четирима, трима са натурализирани. И още двама очакваме да се появят. От тези двама, които очакваме днес, единия също е натурализиран.
това показва, че хора, които са изграждани другаде и са видяли ниша у нас, успяват с някакви минимални средства да постигнат максимум резултат. И тук вече въпроса как се харчат парите във всяка една сфера ще бъде ключов, защото имаме потенциал, но когато не се развива с оглед резултати, за съжаление, са плачевни. Иначе, нали, да не разберете погрешно, аз съм доволна, че хора, които са родени в друга държава, са видяли в нашата държава шанс да покажат, че могат да развият потенциала си. И то са такива хора, които по идеологически или икономически причини са дошли у нас, докато разликата между тях и закупените футболисти е огромна, защото точно, другите точно са платени. Точно това е разликата. Футболиста вижда шанс да отиде на по-добро място в по-добър клуб и всъщност резултатите от българския футбол са доста плачевни. Дали, последните предварителни квалификации, не просто за влизане в еквивалента на Шампионската лига, но и във всеки друг матч показват класи на другите отбори, които успяват, нали, да се представят по-добре. Хубаво е, когато това го повдига и го казва един конституционалист, при това с опит, с публикации, с специализации и от сам и оттатък. Специализации като работа. Хората, които са видяли шанса у нас, са най-добрият пример, че България има потенциал и когато имаш качество, можеш да постигнеш световни резултати, защото... Може би за това бяхме записали в поправките в Конституцията културата и образованието като ценности, защото културата и физическата култура е включена вътре. Разбира се. И можехме да я развиваме. Извадихме го от Конституцията обаче. Там, си влизаме в темата. За съжаление, мотивите, ние с вас разговаряхме малко преди да бъде обявено решението на Конституционния съд. Точно преди месец. Не очаквахме. Гледах. Не очаквахме точно такива за някои от текстовете, но дали ще напишем в Конституцията, че културата, образованието, науката са национални приоритети или ще покажем едно уважение към труда на хората в сферата на културата, образованието и науката, мисля, че уважението е по-важно от това да бъде записано и оценка за труда им, разбира се. Ще имаме ли още упражнения по темата Конституция или приключихме? Според мен не сме приключили. Ама няма шанс за конституционално мнозинство. Това, че няма шанс в момента на този парламент се оказва излишен, дано не се окаже излишен и следващия, тъй като вече от днес е ясно, че отиваме на избори и е посочена конкретна дата. Но недоволни от решението на Конституционния съд, имам предвид в дясно-либералния сектор, заявиха, че един от пътищата за излизане от тази ситуация е промяна в Конституцията. Така че и повдига се отново като тема. Айде към това, което отмени и това, което не отмени Конституционния съд, защото всъщност това, което можеше да подобри условията за управление на държавата, не беше променено. Имаме ли нужда от закон за съдебната система? Сега, след като няма промяна в Конституцията, трябва ли да правим нов закон? Ако трябва да сме обективни, най-така търсената промяна, разделянето на два съвета на Висшия съдебен съвет, беше обявено за противоконституционно, и ограничаването на правомощията на главния прокурор до неговата роля като административен ръководител във Върховна прокуратура. Но нещо, за което се забравя, е не е обявено за противоконституционно и това, според мен, би трябвало да даде аргумент,
сегашния парламент не мисля, че има капацитет и потенциал да го направи, но следващия сигурно ще трябва да се занимае по две причини. Първата, защото структурата на прокуратурата ще беше променена и сега вече тя ще върви само по дъгата, която е или пирамида, по-коректно да всъщност да се каже, наказателни дела. Районни, окръжни, приравнен на окръжните Софийски и градски, апелативни, 5 апелативни съдилища, Върховен касационен съд. Към тези съдилища трябва да има прокуратури. Тоест, има ли смисъл от съдята прокурор, който да разследва главния прокурор? Закриването на административните прокуратури във Върховна и 29 административни съдилища ще създаде напрежение и това напрежение за хубаво или за лошо трябва да се реши със закон. И другото, което вие повдигате като въпрос вече за разследването. Разследването беше отклонено като обявено за противоконституционно в Конституцията, но другото дело, следващото, което беше оповестено същия ден, потвърди промяната в Закон за съдебната власт и в НПК и съдия, който ще бъде преназначаван на длъжността прокурор, остава. Тоест, показва се, че към момента на започване на разследването трябва да е прокурор, като в битността си преди това е бил съдията. И че ще там няма да се налагат промени, но по отношение на друга съществена част, която не беше обявена за противоконституционна, а именно какви са дейностите, които прокуратурата може да извършва извън наказателния процес, участие в граждански и в административни дела. Това също ще бъде доста съществено, защото досега прокуратурата можеше да прави ревизии, да предприема действия, да дава задължителни указания на органи, наред с други контролни органи, от кмета, селския кмет и Падарин до кмета на столична община, министър или министър-председател, задължителни указания. А сега трябва да докажат пред съд, че има незаконосъобразност. И дела с висок обществен интерес. Така че тук ще трябва да се прегледа не само закон на съдебната власт, а около 80 закона други. Това е около една трета, да, почти една трета от действащите у нас закони. Това е работа, която не става... За 15-20 години. Тя няма да предизвика такъв обществен интерес, като да кажем, абе, променяме Конституцията. Доста повече работа и не знам дали политиците, които се канят да влизат в Народното събрание, си дават сметка за къртовския труд, който няма да им носи медийни фойерверки. Попитах Радомир Чолаков, стана ли ясно кой внесе безумните предложения за промяна на Конституцията? И стана ясно. Христо Иванов за едните, другите от другата страна, с условието вие приемете нашите, ние ще приемем вашите и съглашателството. Сега обаче това съглашателство беше разрушено. Едните предложения бяха отхвърлени от Конституционния съд, другото остана. Вчера гледах така наречените консултации с парламентарно представените политически сили на президента и долових ирония в неговото мнение не по отношение сарказъм. На промените. Не сарказъм, ирония сте. Уви. Ирония, да. Добре. Сякаш това от тревога му се превърна в забавление и това забавление е доказателство за безсмислеността на това, което беше направено. Промените с оглед личността на действащия президент бяха грешка. Винаги, когато правиш промени с оглед личността на някой, казано по друг начин, да нагодиш нормите върху неговите плещи, ти носи негативи, защото те се обръщат срещу теб. И
разбирането да ограничим Радев, те не провидяха, че дават поле за развихрене на статуквото. И вместо да продължат промяната, нали, в отхвърляне на модела, да го наречем ГЕРБ или Борисов-Пеевски, те дадаха шанс на този модел да се укрепи. И сегашната ситуация, не знам дали устройва всички парламентарни групи, но тя дава възможност на тези, които не са спечелили категорично изборите, да управляват без да носят реална политическа отговорност. Защото, ако ви направи впечатление, президента и в консултациите, и в определението на госпожа Гранчарова тире Кожерева за кандидат за служебен министър-председател, показа ясно дистанциране от процеса на формиране на правителство. Вие сте видяли нейното CV, тя дали има поглед върху всички сфери на нашия живот. И тук възниква въпроса, кой ще е преду... Нима Главчев има. Нима Денков имаше. Сега. Нима Сергей Станишев имаше. Господин Станишев, господин академик Денков, те са в коалиционни правителства. Те са в коалиционни правителства, които е ясно коя партия или коалиция ги излъчва и подкрепя. Господин Главчев, поради спецификата си, в миналото имам предвид, на член на ГЕРБ, председател на Народното събрание, то беше нормално да се обърне към близки, нему хора, които познава от миналото си като политик. И тук възниква въпроса, кой ще предложи на госпожа кандидат, служебната министър-председателка, министри, кандидати за министри. Тя каза, щяла да проведе срещи с експерти. Има пряка връзка, къде ще ги проведе? Чрез съпруга си, със съдебната система. Така. Прокурор, значи, от върховна, казват, че е близък до Гешев. До административна прокуратура, която преди малко казах, че ще бъде, съвет. Че трябва да е закрита. Тоест, въпроса откъде ти... Аз отговарям на въпроса откъде ще черпат кадри. Добре, добре. Гешев вече не е част от съдебната система, но той е бил един от хората, които са издигали Сотир Цацаров за кандидат за главен прокурор. Така че, нали, следите могат и до Пловдив да стигнат, примерно. И тук въпросът е, нормално ли е по този начин да се селектират членовете на служебното правителство? Нормално ли е това да остане като изискване в Конституцията и можем ли да очакваме, че есента, когато президента ще допълни Конституционния съд с двама номинирани от него юристи, ще могат да отпаднат? Първо, трябва да кажем, че президента има прогнозируемо още 2 години и половина като действащ държавен глава. Разбира се, нали, говорим за стабилен мандат. И поради тая причина той ще потърси един по стабилен период. Да се надяваме, че такъв ще дойде след изборите. И тогава да успори. Прав сте, ще се промени състава на съда, защото през сегашния състав да се пита за същото нещо, няма как да има друг отговор. Но и все пак те твърде скоро се произнесаха. Така че е възможно да има искане. Аз лично, ако зависи от мен, бих препоръчала да се успори изречението, в което са посочени кандидатите, измежду които той да избере. Защо? Защото ако успори цялата процедура, тогава гласовете, че той се противопоставя на парламентарния характер на държавата, имам предвид да не се разпуска Народното събрание, би му навлекал политически негативи. А тогава, когато успорва само списъка, то е в отделно изречение, ако се обърне внимание на член 99, алинея 5 от Конституцията, то тогава той може спокойно да го обясни, както с ситуацията, при която беше определен
господин Главчев сега и с тази номинация. А това, от което се безпокоим, кой ще номинира? Това води до безалтернативност. Министър-председател ще трябва да номинира целия министерски съвет. И това би трябвало да отпадне. Да не дава Господ да се случи нещо неприятно, след като е определен или вече е назначен за служебен министър-председател. Това връзва ръцете на президента и невъзможност. Нали, как, нали, за мен е малко изненада, господин Главчев до вчера е бил кандидат, т.е. потвърдил е съгласието си да бъде обсъждан. И днес сутринта... И разбираме, че вятъра вее в друга посока и си пази достоинството. Добре, може би. Добре, това може да е тук така, дано не е бил посъветван да се откаже, защото ако сам е достигнал до идеята, че да, успях, нали, добутах, не бяха оспорени изборите. Е, сега ще види и Париж на Олимпиадата. Днеска пътува за там. Няма лошо. Нека да подкрепи българските спортисти, които имат изяви. Това и за тях сигурно е добре, не само за него. Тук въпроса обаче е, че стремежа да се излезе от политическата криза може да ни вкара в още по-сериозна криза. И тогава вече ще бъдем изправени на ръба на пропаста и ще кажем, ами, то няма други. Нали, моето разбиране е, че председателя на Народно събрание погрешно постъпи, не трябваше предварително да оповестява, трябваше да мине разговора с държавния глава и тогава да каже, защото желая да се явя на избори, не желая да поема тази тежка отговорност. Примерно, но към момента, когато беше избирана госпожа Назарян, тя вече знаеше, че е един от възможните за подозрение за служебен министър-председател. И тук идва следващия проблем, който ще го видим дългосрочно. Не с председателя на Народно събрание, с всички останали. Те няма да бъдат избирани с оглед своята експертиза, а с оглед потенциалната възможност да станат служебен министър-председател. И това е проблем, който ще доведе, може би, до невъзможност за избор на омбудсман и негов заместник. Сега, ако бъде отстранен господин Гюров, невъзможност да се избере подуправител. Съда каза, че признава решението на управителния съвет на банката и правилно е бил отстранен. Да, но финалният акт е на Народното събрание. Така че, виждаме, има контраусилие от страна на неговите бивши съпартийци да бъде отстранен изпълняващия функциите председател на Комисия за противодействие на корупцията и на другата комисия за отнемане на незаконно придобито имущество, защото те разделиха органа и не попълниха нито единия, нито другия. Ето ви още един случай, в който държавата си цъка на някакви обороти, но тези обороти са все по-забавени и по-забавени. Така че има достатъчно аргументи да се успори списъка пред Конституционния съд. Смисъла на безсмисленото оставяне на парламента да работи до избора на ново Народно събрание. Ето, той се обезсмислил от това, че излизат във ваканция на 16-ти, след това излизат в предизборен период. Всъщност те не работят като народни представители. Те трябва нещо да се случи, за да се съберат извънредно, да кажат някакъв контрол върху правителството или нещичко да решат. Те нямат дори план за законодателна дейност по приоритетите, които ни налагат от Европа. Като казахте план за законодателна дейност, последните седмици са пример за това как не трябва да се законодателства, защото ще дам един пример. В рамките на една пленарна седмица, сряда и петък, имаме два законопроекта, които се отнасят до един и същи закон. Закон за предучилищно и училищно образование. Единия го приемаме в сряда, другия в петък. Нали, ние учим студентите, че когато има два законопроекта по една и съща тема, една и съща тема не е само един и същи закон, може да са няколко закона. Нали? Всичко
трябва да бъде обединено, да бъде прегледано, да има синхрон между разпоредбите. Те са ни пример как не трябва да се прави и как го правят. И не мога да разбера, при положение, че действа парламент. Това показва колко не могат да си дадат сметка за дъното, на което са стигнали. И влекат и нас като общество надолу. Ама с много неща по отношение работата на парламента. Така, например, резултата от временните комисии зависи, не зависи от това докъде са стигнали. Може да имат доклад, невнесен доклад, парламента се разтурва и все едно, че не е имало такава комисия. Няма кой да продължи, да кажем, темата с двойното гражданство. Комисията има определени резултати, стигнали се до финал, но парламента престана да съществува и това отпадна. Никакъв резултат. Никаква ефективност от комисията. За съжаление, препоръките на комисията не бяха толкова смели. Това е комисията, условно да я наречем Глеб Мишен, за която става дума и повдигнахте като тема. Имаше четири законопроекта и беше направен общ, но за съжаление председателя на комисия по правни въпроси не оповести законопроекта, за да може да започнат да текат сроковете, да се внесе за обсъждане за второ гласуване и той умря с 49-я парламент. Сега, разбира се, с малко повече усилия сигурно може да се внесе, но това означава отново първо гласуване, предложение, второ гласуване, което ще отнеме време. В този парламент се видя. Иначе в рамките на изпълнителната власт предполагам, че ще се работи, но то не е достатъчно да бъде подготвен законопроект. Необходимо е парламента да го приеме. Така че за временните комисии ефективността им не е добра по разни причини. Първо, трябва да имате аналитичен ум. Не говоря за само за народни представители, но и за хора около народните представители, експерти, които да провидят проблема, да предложат решения и Народното събрание да припознае тези решения, защото временните комисии не са разследващ орган. След това, как да има приемственост като в различни качества, като опозиция или като по-скоро управляващи, някои от парламентарните групи поддържат противоречиви тези. Ще изберем ли скоро допълване на Комисията за противодействие на корупцията или Висш съдебен съвет? Кога ще имаме нов Висш съдебен съвет? Гледайки така развитието на събитията, ще чакаме новия парламент ноември месец. И ако там има някакво мнозинство, което може да избере квотите. Има два варианта. Единият вариант е да се каже първо избираме, правим усилия за избор на Висш съдебен съвет. След това променяме закона. Другия подход е да кажем първо ще променим закона, тогава ще подменим състава. Това означава обаче 2 години напред да си работи този сегашния съдебен съвет. Поне година минимум, да. Ако надделяват ГЕРБ и ДПС, то вече трудно да кажем кое е ДПС, но събирателно да използваме за... Някой е подал в патентното ведомство... Да, аз за това го казвам. За патентоване. Аз учудвам, че не са го направили досега, защото това е основното за всяка марка. И за фанелки, и за шоколади, за да сложат името. Ако те доминират, условно, разбира се, те ще искат да остане този състав, защото те са го формирали. Ако има друго мнозинство, анти-ГЕРБ и анти-ДПС, то тогава можем да очакваме усилия. Но тъй като става дума за квалифицирано мнозинство, и в двата случая ще има... Може ли този Висш съдебен съвет да прояви някакъв ентусиазъм, творчество? Те работят лениво последните 2 години. Тоест почти не работят. Защото им изтече мандата. Затова са по-предпазливи да ни предизвикват погледите върху себе си.
Ими, значи като няма не нужда. Се сещат. Значи няма нужда от тях. Като не се сещат. Сега, те движат някакви процеси, вземат някакви решения. Въпросът е, че тези решения не предизвикват обществен интерес. Той е също и с инспектората към. Инспектората е още по... с повече години изтекал мандат и, и също внимава да не предизвика обществен интерес. По-интересно е с Комисията за противодействие на корупцията, защото там обявиха квалифицирано мнозинство в закона, но Конституционният съд обяви за противоконституционна разпоредбата, която беше конституционната опора за тази законодателна уредба на по-високото квалифицирано мнозинство. И по тая причина вариантите са два. Единият вариант е, стъпвайки само на конституционната разпоредба, да се каже, че след като е обявен за противоконституционно, няма нужда да се променя закона и могат и с обикновено мнозинство да изберат състава на комисията. Какво остана с голямото мнозинство? Другия вариант е да променят закона. Какво остана да се избира от парламента с квалифицирано мнозинство? Членовете на Висшия съдебен съвет и на инспектората към Висшия съдебен съвет. Това са 11 души от квотата на Народното събрание Висшия съдебен съвет. И главен инспектор и 10 инспектори в инспектората към ВСС. Тоест там трябва да се договорят търговията. Да. Иначе за всички други органи, ако има обикновено мнозинство, повече от половината, спокойно могат да формират всички други органи. Така че не би трябвало да са толкова сериозни пречките пред бъдещо Народно събрание. Лошото е, че както продължаваме промяната Демократична България, така и ГЕРБ и ДПС, като конституционно мнозинство, не бяха склонни да привлекат и други парламентарни групи. Дали това ще бъде БСП, дали ще бъде Има такъв народ, а защо не и Възраждане? По определени теми трябва да се търси подкрепа и в други парламентарни групи. Те си представяха как ще си поделят органите помежду си, но явно не са успели да ги поделят по начина, по който всеки е претендирал. И това беше причината да отидем на избори. Сега трите разпаднали се части от това мнозинство вече нямат мнозинство и им трябва четвърти и пети. И поради тая причина ще бъде много важно колко групи трябват за мнозинство за формиране на правителство, дали 2-3 или повече. И съответно колко трябват за по-високото мнозинство. Но винаги за това трябва да се привлича опозицията. Какъв ще е резултата от избора за 51-во Народно събрание? Участниците са ясни. Това са сегашните парламентарно представени партии. Само, че всяка една от тях даде заявка за намаляване на електората си. Крепостният електорат почна да изчезва. БСП, въпреки обединение на левицата, което ще правят, едва ли ще надхвърлят с много. Зависи. Тук въпросът не е само за електората. Специално при левицата, според мен там, или лявото обединение, по-коректно да го наричаме. Защото ако то бъде под егидата на БСП, няма да стане нищо. Един ляв фронт... Ако тези, които са обременени с отношения помежду си, дадат крачка назад... И там, както в ДПС, не се знае кой ще готви листи, кой ще подписва документи. Може да има импулс за по-висок резултат. По-висок имам предвид от сумарната... от сумата между отделните части, както са се явявали на предишните избори. При ДПС, според мен, драмата ще е най-голяма по няколко причини. Въпросът, че в момента и двамата съпредседатели имат еднакво право да претендират за представителство и който и да те са заедно и по-отделно. Да, който и да успее да регистрира листи или първо да получи регистрацията в ЦИК, другия може би ще успори. И който и да успори, това ще доведе до влизане в дебрите на правосъдието, които според мен са все пак на страната на господин Пеевски.
Ако обаче той надделее, дали пък електората на ДПС, който така твърдим, че е най-предвидим, дали няма да си остане вкъщи, това пък да доведе отново до спадане на резултата и резултатите да са по-ниски от тези, които бяха постигнати на последните избори. Мен ми хареса едно определение, даде го преди години, преди 15 години в един разговор професор Николай Василев, за крепостен електорат, който отпада, става свободен. И затова си мисля, че в крайна сметка не е толкова лошо, че много хора не гласуват. Те няма за кого да гласуват. За това не гласуват. Ако има визионер, ако има лидер, ако има политическа сила, която ще постави някаква програма, свързана с българските национални интереси, активността ще бъде друга. Ето да кажем, разсъждавайки партия по партия, говорим за ГЕРБ. Моята прогноза е, че с 100 000 по-малко ще имат в предстоящите избори. Както и ППДБ ще имат с 150 000 по-малко в настоящите избори, защото ГЕРБ всъщност има най-много процент зависим електорат. Това е администрацията, общинската администрация. За 15-16 години във властта те си изградиха успели, хора, да, които ги подкрепят, защото имат интерес да ги подкрепят. Тоест, отваря се резервуара и на Възраждане. Показва наличието на величие, че може да тегли и да освобождава хора. Значи, освен величие, има място и за още една политическа сила на следващите избори. Първо, избирателя не е еднотипен. Т.е. да кажем, че българският избирател е този, който живее в София или в областен град. Има работа, има две деца, има две коли и не плаща ипотека. Няма такъв избирател. Избирателите са многолики. И това е всъщност стремежа на партиите да могат да привлекат колкото се може повече. Когато обаче част от хората са разочаровани, ядосани, гневни, те или гласуват за екзотика, или си остават вкъщи. И тук въпросът вече е дали можем да намерим един адекватен начин, по който да бъдат убедени българските граждани, че колкото повече гласуват, първо пада относителния дял на зависимите гласове. Заради бизнеси, говоря за по-малките населени места, които няма значение с каква партия се явява, нали, там този, който дава работа, казва, за тоя гласувате. Веднъж и втори път, което е много важно, хората да си... се намаляват последните. Хората обществото да зрее много бавно и мъчително, но... Повечето хора просто са ядосани от това, че времето спря. Нали, обяснявам се как няма да правим никога нещо общо с ГЕРБ, а ти правиш не само с ГЕРБ, ами и с Пеевски, не толкова с ДПС. Ходиш и договаряш. И когато договаряш, ти трябва да си наясно, че рано или късно това сътрудничество ще има цена. И е нормално, когато ДПС са подкрепили от първия възможен момент, когато са им поискали гласове за законопроекти или за Конституцията, че те ще поискат нещо насреща. Няма нито в живота, нито в политиката нещо е даром. Да, ама не е ли парадоксално, че преди седмица в парламента Атанас Атанасов избухна... Разбира се, от тази гледна точка, нали, от тези, които са ядосани на Продължаваме промяната, Демократична България. Ама самата Демократична България е ядосана на комунизма.
35 години след промените, 90-та година родените деца сега са 34-35 годишни. И излиза народен представител, водач на една парламентарна група и почва да груми по повод решение на Министерски съвет за удостояване с отличие на Георги Йорданов. Защото бил министър на културата по време на комунизма. И започва един пещерен антикомунизъм, който света се удивлява на това нещо. То трябва да се обясни. Аз съм човек, който се старае да бъде умерен, но трябва да ви кажа, че за господин Атанасов, за мен, трябва не просто да му отнемат правото да се изказва. Осъзнавам какво казвам. Но и въобще да не му дават трибуна. Защото, ако видите моментите, в които се изказва, думата пещера, антикомунизъм ми се струва много на място. Когато имаше шанс реален да се създаде антигерб мнозинство в Столична община, не знам кой даде акъл на областния управител на град София, на кмета на Столична община, да режат паметника. От това живота на софиянци по-добър ли стана за тия месеци от ноември-декември? Не. Но това взриви възможността да има антигерб мнозинство. Така избраха председател на Общинския съвет, но в момента ние не знаем какво е мнозинството в Столичния Общински съвет. Точно заради този пещерен антикомунизъм. Миналата седмица изказването по повод на връчването на, т.е. предложението до президента за издаване на указ да бъде награден по повод 90 годишнина и за неговите заслуги към българската култура, един от последните министри на културата, които не можем да кажем, че не е част от общността на българския културен живот, защото всеки, който е ходил в зала България, театър или така по-сериозни културни изяви, ще го разпознае. Разпознават културните дейци, на които е помагал. Защото той не просто е помагал на някой деец. Той е помагал на развитието на различни аспекти на българската култура. И това е в период, в който, можем да кажем, българската култура има и световни достижения. Колко са министрите след него? Може да прозвучи пристрастно, за мен Стефан Данаилов беше такъв, който независимо от цвета на партийната му принадлежност, хората го признаваха. И го признават дори и след... И, нали, нямало място за паметника на Ламбо в центъра на София, зато и ще ли да го сложат еди къде си. Любовта на хората не могат да вземат. И този пещера на антикомунизъм, извинявайте, взриви възможността да има на място на Рая Назарян, предполагам, нали, но то съвпадна като момент, друг председател на Народното събрание, който да бъде альтернатива на статуквото. И господин Атанасов е един от виновниците за това, не да само сме липса в това положение днес. Дисиденти, не само липса на хора с визия в политическия елит. Тоест, имаше една песен на Слави Трифонов, да изхвърлим буклук. Отново идва такова време за събуждане и за изхвърляне на буклук от политическия елит. Правото на избор е най-силното право, няма да кажа да изчистим буклука, а да преподредим елит. И това става с бюлетина. Благодаря за това мнение. Добър финал. Да подредим държавата си наново. За кой ли път ще се опитваме? До нови срещи, уважаеми зрители. Благодаря за днешното участие. И аз благодаря.